Плеядянците чрез Барбара Марчиняк, 22 октомври 2023 година. Здравейте, ние сме тук и за нас е голямо удоволствие да бъдем част от вашата реалност. И то само в каква реалност се намирате. Но не забравяйте, че абсолютно всичко, което правите и мислите и чувствате, се отразява на полето на съществуването. Искаме да ви напомним, че дори някои хора и ситуации да ви изглеждат жертвени, това е точно противоположно на истинската същност на реалността, защото вашите мисли имат сила. Мислите, които имате и думите, които изричате, те имат тотален ефект над вашите преживявания. И когато промените мислите си, това, което казвате, в което вярвате, вашата перспектива над нещата, това неизбежно променя и преживяванията ви, реалността ви. В момента живеете във времена, които може да наречем битка за просветление. Ние, като плеядянци, идваме от бъдещето и е наш дълг да ви повдигнем, да споделим с вас определени истини и също чрез хумор да ви помогнем, да ви поведем към по-високи нива на вашето съзнание. Ние предаваме нашите учения по наш си уникален начин и стил и имаме много доволни ученици по целия свят. Ще забележите, че ако последвате и прегърнете нашите учения и идеи, страховете ви просто намаляват и изчезват. По някой път те изчезват дори от енергийното ви поле, а по някой път може да ги изчистите дори на ниво ДНК. И често дори не осъзнавате какъв голям ефект може да имате върху вашето семейство. Да, те може изобщо да не се интересуват от теми за извънземни и така нататък, но вие самите отдавате определен сигнал. Защото избирате да сте създател, а не жертва. Вие избирате себе си. И вие се присъединявате в един клуб, който добрите сили на съществуването се надяват цялото човечество да се присъедини към него. Много често получаваме писма, имейли от нашите слушатели, които ни казват кога всичко ще се случи. Ние искаме да ви кажем, всичко се случва сега. Както доброто, така и недоброто. Някои хора си мислят, че ще дойде рая на земята. Ние искаме да ви кажем, че думата рай на английски heaven идва от Ану, който е главният царуващ на анунаките. А те са извънземната цивилизация, която е колонизирала земята. Те дойдоха тук на земята преди 500 000 години. Тяхното съзнание, техният ум е обсебен от идеята за власт. Винаги, когато има войни и конфликти, те стоят от двете страни на монетата. Това е много стара тактика на анунаките. И, щом мислите ви създават, защо да не създадете добър живот за вас, който е пълен със спокойствие и изобилие? Вие сте тук, за да бъдете свидетели, а не за да взимате страна. Да, може да имате емпатия, но прекалената емпатия води до обладаване от същности. Защото ако имате твърде много емпатия към някой, започвате да ги виждате като жертва, а не като създател на собствените си преживявания. Вие сте тук да бъдете свидетели и стабилизатори. Това значи да не спорите излишно за глупости и да направите адекватна оценка на всичко, което се случва на физическо, биологично ниво, на духовно ниво. В това море от технологичен хаос, който е насочен върху вас. Напомняме ви, че всички ваши технологии са ви дадени от извънземни цивилизации. И ако сте обсебени от нещо и се въртите в кръг и отказвате промяна, то вашите обсесии могат да ви доведат до обладаване от тъмни същности. А тези същности обожават точно обсебените хора, защото те не могат да мислят за нищо друго, не знаят как да се променят и да разпознаят
добрите възможности, които имат. Когато се пробудите, вие не се пробуждате към жертвено мислене, а към осъзнаването, че вие сте създатели на вашите преживявания и среда и вие сте отговорни. Заляти сте с прекалено много информация, повечето от която е манипулирана. И ако се почувствате, че нещата ви идват в повече, дали ще от медиите, от семейство или приятели, просто дайте крачка назад и останете със себе си. Правете нещо с вашите ръце. Бъдете креативни. Вие сте тук, за да водите страхотен живот. А за да имате страхотен живот, трябва да имате и чувство за хумор. Иначе сте вън от играта. Смеха усилва вашата имунна система. И ако не се чувствате добре, имате неизправности по тялото, може да го погледнете от гледна точка на това, че тялото ви дава сигнали, че ви е нужна почивка, че нещо е в дисбаланс. Така че вярвайте, че тялото ви прави най-доброто за вас и това може да ви накара да започнете да търсите нови направления и неща, или ако сте преуморени, тялото ви да ви показва, че да не ходите на определени места или пък да ходите на други такива. Грижете се за имунната си система, пийте витамини, спирулината също е много добре. И най-важното, вярвайте и знайте, че може да се подобрите. Дори и раковите образования могат да се подобрят и да изчезнат. Всички вие носите съзнание, а съзнанието е умът на Създателя на всичко, което е, на Твореца. И определено ниво на съзнание създава определена реалност. Преди около 100 години при вас започна учението за квантовата физика и теорията, че наблюдателят може да повлияе на резултата. Че може да повлияе на резултата на експеримента, дали нещо ще бъде частица или вълна. Това, разбира се, е вярно. Съзнанието афектира абсолютно всичко и като хора на Земята, вие в момента се опитвате да се родите в нова парадигма на разбиране и на съзнание. И всеки от вас, който е тръгнал по пътя на пробуждането и силата на съзнанието, вие знаете, че това обогатява вашия живот и построява една увереност у вас. Особено когато манифестирате нещо, за което си мислите. Или когато вашите намерения станат реалност. Така вие знаете, че работи. И все още работите върху това как да овладеете и да всичко това да работи всеки път. Но все пак си спомнете, че в момента като човешки същества не функционирате с пълен капацитет на мозък. Но разбира се, за съжаление, днес има много хора, които просто не могат да мислят и колкото повече си инжектирате тези биооръжия от последните години, толкова повече това влияе на настроението ви, на мисленето ви и разбира се, имат такъв материал в тях, който може да бъде свързан с сателити. Вие сте претоварени с изливането и натрупването на всички тези събития, ситуации, идеологии. Но всички те са част от разрушението. В момента Плутон е в последните градуси на Козирог. Това е срив на системата. И този срив е абсолютно нужен, за да се събудите и да видите цялата корупция, лъжи, но също така и великолепието на съществуването. И да се събудите за вашата собствена вродена сила. Тя е уникална за всеки един от вас и присъства във всеки един от вас, независимо къде сте. Без значение от вас, вашата раса, локация,
И във всеки един от вас е вградено това съзнание. И във всеки един ден, всеки човек по света среща резултатите от своето съзнание и избори. И на някои хора дори да им кажеш: ей, виж, ти създаде всичко това. Те не могат да си го представят, не могат да разберат силата, която имат. Не могат да разберат и да си представят, че това, което си мислят, казват и правят, е точно това, което ще срещнат в света. А сега да се върнем при тези от вас, които могат да видят и осъзнаят, че всичко, което си мислите, казвате и правите, се отразява във вашата реалност. И колкото повече въпроси си задавате и мислите, то толкова божественото съзнание отваря своите мистерии за вас. И така, нужно ви е търпение, нужно ви е да свидетелствате определени неща. Трябва и да сте стабилизирани, защото колкото повече поемате, разбира се, толкова повече ще знаете след това. И това е привилегия. Искаме да напомним на всеки от вас, че ако знаете и вярвате, че сте създател на своята реалност и всеки ден съзнателно го правите, разбира се, с достоинство, то това значи, че вие сте си заслужили тази позиция през много животи. И когато достигнете до определена истина, почувствате я и осъзнаете, вие получавате вашите крила, но това не означава, че е краят на историята. Тепърва предстои още толкова много, което ще се разгърне. Важно е да запомните, че е най-тъмно преди изгрев. И е тъмно, когато лъжци и измамници управляват вашия свят. И когато ви подават тъмна информация, те така искат да ви контролират. Искат да сте отчаяни, да се страхувате. И колонизаторите на Земята, както споменахме, анунаките, ние много години сме говорили за тях, тяхната главна цел е депопулация на Земята, на човешкия род. Но божественият ум наблюдава. Той награждава добротата, точно както Сатурн награждава добре свършената работа. Искаме да ви посъветваме да направите място, много място за чудеса. Не такива от извънземните или от технологиите. Говорим за благословиите, за богатството на съществуването. То може да обърка и разпилее всеки един план. И най-вероятно през следващите няколко години ще се увеличи както контрола, но така и феномените. А тях дори и контролиращите не могат да контролират. Има план в ума на Създателя, който се нарича "това, което правиш, ще се върне при теб". Можеш да вършиш тъмни неща до определено време, преди полето на съществуване да върне всичко това към теб. И има много същества в по-високите измерения, които нямат търпение и чакат човечеството да разцъфне. Носителите на зората. Тези, които могат да върнат светлото време на Земята. Дръжте краката си на Земята, бъдете заземени, защото определено може да има прожекции с изкуствен интелект, които да се опитат да ви заблудят. Също така бъдете състрадателни за целта на всичката тази буря, която се случва на Земята. Можете да живеете добър и спокоен живот. И още веднъж, вие сте тук, за да свидетелствате, за да стабилизирате, да живеете добър живот и да проектирате, да прожектирате всякакви възможности, в които доброто възтържествува. Има много изненади пред вас. Някои от тях ще са страхотни, други шокиращи. Но в ума на Създателя целта на всичко това е да се донесе огромна реализация, както и изцеление. И така, приятели, съветваме ви да намерите уединение, спокойствие, да внимавате в какво си инвестирате енергията, да знаете какво искате да създавате
и никога да не смалявате собствената си сила. За нас беше удоволствие, лека вечер.